Хемороидите не изчезват, каза ми медсестрата. Грешеше. Приятели, трябва да споделя тази история. Преди 12 години. Имах постоянни повтарящи се хемороиди. Всеки месец същият кошмар. Дискомфорт, болка, неудобство. Отивам при лекар. Медсестрата ми казва: това е хронично. Хемороидите не изчезват напълно. Приех го като присъда. 10 години по-късно. Нямам хемороиди. Как стана чудото? Преди 4 месеца реших да пробвам нещо радикално. Ево. Започнах интермитентен пост. Храня се само едни път на ден. 3 дни в седмицата. Пълен пост. Само вода. 2. Направих пълно детоксиране. Прочистване от паразити. Детокс от гъбички. Чиста храна в дните, когато ям. Първата седмица беше